методи за бързо изтрезняване. Да разбереш, че не си добрият герой в романа, нито главният. Изненадващо извинение. Ти, видимо щастлив на нейна снимка, майка ти я е прегърнала през кръста. Централна гара София. Не чета поезия и не обичам. Нечакано вдъхновение, внезапно секващо в празна ръка, не успяла да намери химикалка в джоба. Варените картофи са по-вкусни. Уж е мое лицето в огледалото и своето име чувам от околните, но душата и тялото са луксозен комплект, продаден на старо отделно и друг край не се предвижда. Наслизане, раницата е зинала презрително като джебчията, старал се на празно. Е, книги. Буря. Искам да лежим в тъмното, да те слушам как дишаш на сън. Навън градът сменя плочата, същата мелодия, други изпълнители. Някъде умират съседи, друга да се раждат. И когато се обърнеш към мен в съня си, светът се начупва на златни парченца с мисъл. Къс лапис, лазури, портокал, слънце. Гледам те и се спивам. Слакът до твоя, на другата възглавница. Следващият текст е много важен за мен, отново не е мой. Освен Шимборска, това е другия поет, когато викам на помощ днес. Това е Такахаши Сенсе, Мусо Такахаши, който е наричан от един от тримата най-големи поета на съвременна Япония. Изключително важен поет за ЛГБТ, течението в поезията, не само в Япония, но и в целия свят. За съжаление, все още не е достатъчно представен на български. Имам страшната амбиция това да се промени, може да видим кога. Този текст преведох за негово четене, за четене на Такахаши Сенсея, което се случи на година горе-долу по това време. Имахме късмета да почиста да го посрещнем в България. Текстът се казва «Мама плува». Само веднъж видях мама да плува. Лятото на трети клас. Самият аз се учех. Хванат за планширана вързаната лодка. Изведнъж бялата и ръка до моята почерняла от слънцето. Мама в мокра риза бързо отплува, оставяйки с ослепителен смях и тембър. Колко години минаха? Наистина, там плуваше ученичка с пуснати коси от преди 10 и повече години, много преди да ме родиш. Какъв импулс върна тогава майка ми към детството ѝ? Поемам въздух. От болницата на далечния остров, сутринта с телефонното обаждане си спомних как мама плува. Тя отплува, връща се, от 78 на 17. Косата на тила ѝ е все така млада, необратимо 17 годишна. Под кулата обедни облаци, оставен, синът остарява с всяко лято. С ръка на петна се държи за планшира на света. Не вярвам, че са минали толкова години. Под изтърганите, украдени плочки на бащината ми къща отново са се показали алафрангите. Не ти вярвам. Добротата, желанието да награждаваш и наказваш, смешките издаващи устаряване, опитите да докажеш, че си по-права. Всичко това е по-скоро окей. Не ти вярвам, защото зад всички усмивки и любовта стои сърце по шеловете. Не смее да мръдне. Краищата на ръкавите зашити в джобовете, подметките, заковани за бетонния пот. Любовта стои затворила очи, отдалеч не личи, как диша. Чувала съм за моите текстове и за други текстове, че
говорим за неща, които вълнуват само нас, за неща, които са само в нас. И никога не съм знаела какво да отговоря на това или на други коментари. Понякога, да, мълчанието не се вижда, мълчанието не се чува, освен ако някой не държи много да го чуе. Но това, че човек не говори за нещо или не пише за нещо, не означ... или не търси внимание, най-просто казано, за нещо не означава, че това не го вълнува. Стиснали камъни, безгрешните хора чакат да свърши сериалът. Стиснали камъни. Аз съм никой, тази къща е никъде. Този страх дойде с пощата. С превишена скорост пътувал към мен бил. Несбъднатата таткова пенсия няма никаква стойност. Не тежим, не тежим и не можем да лигнем. Всеки тълкува куршумите по-своему. Онзи, който гледа, онзи, който чува и този, който стреля. Обитият е този, комуто подобен лукс не се полага. Милостиви цивилизации, които отглеждат добродетелни хора, търсим в будизма, в житията, в мъдростта на трудно произносимото. Сякаш някъде зад хоризонта, наборът качества бива раздаван, като хотелски несесер за аварийни случаи, да компенсира загубен багаж и изхабени нерви. Сякаш добрият човек живее другаде, не тук. Наистина ли обичаш човека, с когото водиш малки войни за буклука, за ремонта, за детската градина? Наистина ли са ти скъпи думите му, малките дупки на спомените? Фолисията и забравата наистина ли е толкова досаден и мълчалив? Наистина ли е толкова важно? Или просто е навик? Или и двете? Бит и път. Търсим спътник за двете, по възможност в едно лице. Тя поглежда часовника, оправя баретата върху снежно белите коси и здраче самоуверено подминава стъмнените прозорци на старческия дом. И ще ви прочета няколко текста от стихотворения, въпреки че, ако трябва да съм съвсем честна днес, ако трябваше да издам нещо, половината, най-вероятно нямаше изобщо да влязат тук. Но книгите са като хората, срещаме ги веднъж и втори път няма как да ги срещнем за пръв път. Така че някакси тази първа среща си беше достатъчно, да, не достатъчно на всички, надявам се, поне от тази страна беше така. И си бях казала, че няма да чета това стихотворение, което много от вас винаги искат да чуят. Всъщност, ако има нещо, което искате да чуете, кажете, защото аз питах какво искате да чуете. Някой каза, бих чел и телефонен указател в това изпълнение. Така че съм ви написала един телефонен указател, който ще дойде накрая. Но ако има нещо, което искате да чуете, ще се радвам да го споделите. Ако не, просто ще ви прочета някакви неща. Ами нещо, което да ви се слуша. Добре. Ти. Добре. Така. Сменяме плочета за малко. Ще ви прочета нещо, без което Галя най-вероятно ще ме убие накрая. Не сме добри хора. Не се обаждаме на майките си. Нямаме време за братята си. Не ходим на гробовете на бащите си. И така ги оставяме да бъдат заден двор на бурени и смърдящи бездомни всякакви. Не сме добри хора. Не общуваме с тези, които ни развиват, а само с тези, които ни забавляват. Ценим телефоните повече от времето си. Не сме добри хора. Колебаем се постоянно. Забравяме на минутата. Правим се на някой друг. И оставяме компютъра включен, за да ни събуди звукът от съобщение с нищо не значащи думи. От онези, които вече дори не обичаме.
Не сме добри хора. Играчките ни са по-скъпи от децата на съседите. Правим се само. Правим се, че е важно. Не сме добри хора, а така ни се иска. Някои текстове са в нова редакция. Така че ако ви звучат по различен начин, не се очудвайте, същите са и не съвсем. Предпочитам да греша. Наднорменото ми тегло е лой от красиви истини. Далеч по-трудно е да мислиш, да се усмелиш, да изгубиш приятели, да си позволиш да не те харесват, да не знаеш какво да кажеш. Всяка дума за среща съпротива. Далеч по-лесно е да си на заплата, дори при собствената си съвест. Толкова е хубаво винаги да си съгласен със себе си. Красивичко, чистичко, светличко. Твърде е лесно да си търсен, известен, обичан. Достатъчно е да знаеш какво си иска. Виж, много по-трудно е да копаеш. Изисква години работа. Пот от тази, която смърди, а не е само ред перли през челото. Риск, съвсем видим и ясен, да си ничи никому и дори да си враг, без непременно да бъдеш неприятел. Мъчно е да грешиш, затова толкова силно обичам приятелите, за които моите думи и действия не са футболен мач между нашите и лошите. Затова. Обичам те много внимателно, страхливо се моля да стигне задълго, опитвам се да не оставя неувереността да отлежава, да пуска корени. Не съм сигурна как да нарека това. Как? Заедно. По една щипка от всичко и става живот, една щипка повече, и е ежедневие. Докато ме нямаш, най-близките ти да не те искат, пролетта да прегаря, да измръзва без време. От висотата на вулана, животът на претичващата котка да не значи нищо. Поезията да има вкус на предобрено, не изпуснат краен срок на пепел от пластмаса. Всички красиви жени да изглеждат недоволни. Миналото, паркирало напреки пред входа на новата къща, регистрационните номера не сменени. Да виждам само кривото. За успокоение. Ставам чужда на себе си, това е добре. Някому, някъде, може би, ставам отново близка. Един текст, който все се опитвам да пренапиша и наистина не успявам. Все се разминаваме с него. И който въпреки това много обичам и ми е много важен. Той е вдъхновен от една песен на Джун Мияке, Токио, обичам те. И всъщност София е моето Токио и обратното. И сега, когато живея далеч от нея, е... Днес като си говорихме с Петър, че всъщност София за мен е в момента е скелет, не е тяло. И понеже допирите ми с нея в момента са много спорадични, и всъщност този скелет, това са хората, които са ми важни и хората, на които аз съм важна по някакъв начин. И това не е лошо. Просто когато човек се отдалечи и е много лесно да се излъже, че схемата на къщата е самата къща. София, 1000 стъпки на място в очакване. София, минало време в минало време. София, чакаща милувките на колене и длани, хлъскава под листата и с нощния сняг. София, банките са повече от новородените. София, 2 лева и оранжев ключ от джоба. София, само минавам от тук. София, всички заминаха. София живее далеч от повечето си изследователи
и още по-далеч от всички власти имащи. София пред зъби, София на несъбраните дългове, на кривите плочки. София, мраморни прашни плочи с антифашисти и молекулярни биолози. София нежно под сердце, че ще вали. Проблемите изникват като бариери, понякога тук между краката ни. София мигнала на снимката или все гледа другаде. Липсваш ми, докато чужди улици протъркват подметките ти, за които заедно не намираме обущар. Времето лекува като дилър, като касапин. Нещата не стават нито по-големи, нито по-малки, нито по-важни. Няма с какво да занориш липсата ти. Тази раздяла не предполага анестезия. Един текст, който просто много искрено обичам и е много мой. Целият перон зябнал, само двамата слепи не виждат, как всички гледат от тях. Само локвите между коловозите гледат небето. Всички останали гледаме локвите. Крилата на гларусите ловят нощни лампи. Неспокойни звезди крачат насам натам из небето. Тук ме посрещат оплотата на гласът и в слушалката. Светлини, които не пречат на тъмното. Вятър за лицето, парно за измръзналите крайници. Смехът на момичетата по улиците, заглушител на клюките на топчетата им. Исках да напиша какво е в мен, а излезе само това. А вълче нощ. Бродирано с града.